Здравейте! Аз съм Реми Стейгодъна и сега в това Майнкрафт видео ще ви покажа как да оцелете първата си нощ в Майнкрафт Map Pocket Edition версия 0.6.1 алфа. Тя ще се казва да, не. Къде? Реми Стерио Реми Стерио ДД and Дани и окей, сега начин да променяме survival. Стрит, запиша ли? Не. Даже напиша един. Mine. О, фак. 14% батерия, глупости. Minecon. Аз направих видео за този сит. Надявам се да сте го гледали, ако не сте. Вижте го. Нарича се Minecraft Pocket Edition Seed Showcase. Двоеточие Minecon. Къде? Добре. Сега първо, мисля, че всички знаят. Този просто няма равен, казвам ви. Това е най-уникалният сит, който съм виждал. Трохла, браво! Добре. Значи, първо, разбира се, ви трябва дърво, това всички го знаят. Всъщност, мисля, че знаете как да се оцелее в Майнкрафт първата си нощ, но не знам, исках да направя това видео. Това е специално за Pocket Edition, тези хора, които нямат компютър, като мен. А има само мобилно устройство. Да кажем таблет, телефон, смарт телефон. Сега да кажем някаква дърта тухла Nokia. Да играете Pocket Edition, което даже не е търскрин, няма става. Не, то също изобщо на Nokia не става. Добре, значи така, гледайте сега, че се отметнах от темата. Да, сега трябва да си направя... Значи сега трябва да си направя... Какво трябва да си направя? Да. Това дърво да го превърна в обработено дърво. И първата работа, която трябва да направим, разбира се, крафтинг тейбъл. Колечка. Ето става 4, няма да излезе. Да. Добре. Аз, значи има един метод, който само... къде си ти скачила, ма? Ей, Батман, я слизи долу. Следва. Така. Сега, значи, ще се наложи... Нека се приби. Да. Сега... Сега ни трябва... Килка. И меч. Защото, нали, всеки случай. Да, ако дойдат зомбите или нещо. Остана ми за още нещо. Ще бъде за... няма. Добре, окей, сега. Гледа, бяга от тук, ма! Много ме дразниш, обект. Не ми пука, че си бебе. Ай ти, също. Грозна крава! Виж това колко е грозна. Фулиго френчета. Така, не е зле и броня да си направите, знаете ли. Това не е най-важно. Окей, сега почваме къщата. Как се прецаках. Добре, как можех да не падна в водата? Как се прецаках, тази трябваше да оставя тая овца трябваше да оставя да порасне и да си направя вълната легло. Значи, честно казвам, малко съм ги отсипадам. Какви ги говоря, аз съм супер. Не знам, че звучи малко надуто, но... Сега, всеки да пуска биотики.
Добре, значи. Така. И сега ето е и работата на кирката. Тук стига и точно за камъка. Сега ако представете ли всичко да беше пръст и тогава за какво са ви тия работи? Кирки, глупости, брадви. Дървета от пръст. Тъпото и просто. Добре, сега така. Коридорите са вече почта да разширяват. Не трябва да е особено голяма, но трябва задължително да е вградена. Защото аз един път, не един път, и по-скоро за първ път, като почнах да играя Pocket Edition. И не, аз никога не съм играл всъщност на компютърната. Добре, така както иде. Нали, като първата ми нощ в Майнкрафт, нали, тогава аз бях новак, много по-английски. И тогава изобщо не реагирах. Аз света ми се зареди през нощта, не кога беше. Да, не, през деня си беше да има. Все пак ми беше трудно да оцеля през нощта. Добре, чай са. И си направих една къща от пясък, от такова, от дърт, нали, просто. Голяма такава и малко беше голяма. Бе, колкото не беше вградена в земята, като е сега. И така, нали, знаете, че тогава влизат зомбите и скелети, защото те обичат тъмното, както и клиперите се спамват там. И така. Добре. Сега, значи, то задължително, за да оцелеете, ви трябва легло. Първоначално. Те майче сега си добавите храна, но това не е чак толкова важно. Защото са, ако не ви такова... да. Значи трябва да взема една вълна от нея и още една от някой друг. Сега... Ако ще ми бъде трудно, както си имам с една ръка и с другата трябва да убия тази грозновца. Нима, мали, ай, толкова ли са слаби? С дървен меч, два удара. И умират. Представете ли си с диамант? Само да го видиш, умир. Добре, значи още една овца ми трябва. Не знам къде ще намеря. А така, в този свят забелязах, че няма много овци, има много тъпи крави. Има и секси прасета. Вижте го. Голяма глава, малко тяло, като по анимациите. Карикатура просто. Айде бе, айде бе! Че стане повече от 17 минути и ще няма да мога да кача това клипче. Поделките. Това ми е най-трудното от всички работи. Да намеря овца. Поне една. Не знам така как я намерих. Ама ле, аз май забравих къде ми беше къща. Овцо, какво ме гледаш, ма? Краво или как си, какво си там? Къде ми е къщата, манка? Знаете ли какво, май ще я сложа видеото на пауза или пък не. Намерих, слава богу. Добре, че ще мога да оцелете и така. Нужда се открива на сърцата са има. Ням. Не, просто искам да намеря тази вълна и така да си направя хубаво. Защото иначе на 11 минута, ако не намеря такава овца, ще го изключа клипчето и ще ви кажа да се subscribe-айте глупости. Така си, това не са глупости. Не. Сега ще забравя къде ми е къщата. Няма да ходя на този клет остров. Да, остров си. Някак си ще опитам да се отбележа къщата. Няма да се отдалечавам много, за да помня къде ми е. Аре не. Ти за дръстеняк такъв тръг вече направо ми диваш кръвото. Знаете ли какво хора? Просто... Сега направете като мене. Ако не ви се търси някаква смотана овца, дето не знае колко е едно плюс едно. Просто направете една врата и да не ви пука за нищо. Какво ще кажете?
Сега, значи, се стъмва и... Ако нямате такова за врата, просто разбирате ли. Е така, идвате си тука, запечатвате и сте готови. И така чакате до сутринта, нали? Добре, това беше всичко от мен. Утре ми сте го да, нали, мен. До скоро, сабскрайбвайте ми канала, харесвайте това видео, коментирайте го и бай-бай.